Защо реших да стана маникюристка? Като дете мечтаях да стана моден дизайнер, рисувах модели на дами и си представях, че ще бъда световно известен, проспериращ моден дизайнер. Пораснах, записах се в такова училище, но не изпълних мечтата си. Бях станала един, по-скоро поредния консуматор, който създаде нашето общество. Мислех си, че живота е просто създаване на семейство, деца и намиране на работа за нормална заплата. Не ми харесваше това, което бях станала като човек. Постоянно имах идеи, но не можех да ги изпълня. Започнах да се отделям от кръга, който ме заобикаляше и да разсъждавам над живота си. Вече имах 2 деца, но дойде момент, в който самия живот ме шамароса. Реших да сменя обстановката около себе си. Тогава заминах за чужбина. Аз не бях открила себе си, не бях открила какво точно искам да правя. Заминавайки в чужбина, аз мислех, че там ще стана проспериращ и успешен човек, но то не става от смяната на обстановката. Просто човека е един и същ. Дали съм тук, дали съм в друг град или в друга държава, положението е едно и също. Започнах там отново по стария начин. Една работа, смяна, нова работа, отново смяна. Докато не смених тотално направленията, в които работех и започнах работа с клиенти. Продавах продукти различни, продавах услуги и тогава установих, че това е нещо, което ми носи огромно удоволствие. Да комуникирам с хората, да им помагам. Дойде момент, в който голямата ми дъщеря ми зададе един много интересен въпрос. Мамо, защо не станеш маникюристка? Виж колко хубаво рисуваш. И тогава се едно нещо просветна главата ми. Тогава всъщност установих, че може би това ще ми носи много голямо удоволствие. Не бях сигурна в себе си. Не исках да имам чак толкова близък контакт с хората, докосвайки ръцете им, но реших и започнах. Тогава вече бях бременна с 3-то ми дете. Там мисля, че дойде някакъв творчески импулс. Този малкия придаде още по-голяма творческа енергия и наистина започнах да го работя. Тук дойде следващата повратна точка в живота ми, когато 3-то ми дете направи едно изречение, в което имаше 3 различни езика. Кипърски, английски и български. Тогава бях зашеметена и установих, че предпочитам да се прибера в България, да опитам да изградя там нещо, да помогна на моите съграждани. Постоянно нещо ме дърпаше към България, все още се чувствах не на място в чужбина и тогава вече тотално реших да се върна обратно и да започна всичко от начало. Нова работа, собствен бизнес. Взехме решението и много бързо се прибрахме обратно в България. Тогава стартирах с първия ми салон. Започнах бавно, но убедена, че ще успея. И в действителност това е работата, която върша вече 10 години. Какво установих след като отворих първия си салон? Дадох си сметка, че аз трябваше да се променя, само и само да вляза в моя път. Децата ми показаха кой е всъщност пътя и как трябва да работя нещо, което ме прави щастлива, нещо, което прави щастливи хората, които идваха при мен. И чак тогава, години по-късно, аз осъзнах какво баща ми говореше през цялото време, през цялото ми детство. Работи работата, която ти харесва, за да не се налага да работиш. Действително, в момента, в който отворих салона за маникюр, спрях да работя. Започнах да правя нещо, което караше хората да се усмихват. Това ме изпълваше страшно много. Обожавах да виждам усмивките на хората. Обожавах да виждам как си тръгват щастливи. В крайна сметка открих призванието си. Затова призовавам всички, които дори за миг им е дошла идеята в главата, дори да не знаят какво точно ще излезе от тях като маникюрист, просто да последват импулса. Импулса ни води точно в правилния път, в пътя, който ни прави щастливи, в удовлетворението от това, което сме. Ако това видео те е докоснало по някакъв начин и искаш да чуеш още от моите истории и развитието ми и пътя, който извървях, за да стигна до тук, последвай линка от описанието и заповядай в моята Viber група, където ще имаме много интересни дискусии, истории и видеа с насоки за пътя към успеха.